Хора, аз съм Турбоджи и днес продължаваме с Rocket League-ата. Вече сме на трето място след последните ни матчове, които изобщо не струваха. Как си играеше това, бе? Забръсна касира. Какъв е този терен, бе? А ти са луди, бе? Какъв е този терен? Аз нищо не виждам. Ще му знам с кое се дава турбо. Съм добре. First touch и first пропуск. И горна града. Аре да обръщай се. Ако може да не ми правиш такива логвания, могвания. Логвания. Yes! Най-накрая за да направя нещо полезно. Или Джестър. Джестър той никой не преполези неща, сега всеки го знае. Сезона приключва много скоро, с което Rocket League няма да е много... Няма да има какво да си играе повече, мисля. Другите неща са ми заключени, не знам защо. Не мога да играя мачове с други хора. Но ще видим, пак ще излезе нещо от играта. Съм сигурен. Дано ми излезе някой по-умен съотборник. Това е хора, знам, че е бот, по принцип, Джестър, но толкова тъп бот няма. Толкова тъп бот няма. Казвам ви. Бот, ама. Тя път толкова сме умена. Какво правя? Топа, аз съм най-умния. Спайдермен, Спайдермен. Help! Къде се въртя? Какво? What the fuck? Айсмен, какъв ти проблема? Гледай си леда. Там ми си затвари чувката. Demolition! Yeah! А продължаваме да кефим в тази игра, че мога да кърмиш хората. Demolition! Кога възкръсна, бе? Пак човек. Бой! На, Макс. Just this boy is mine. Keep talking, get nobody explode. Хора, мисля да продължа с BTD Boom to Battles. Някой доста от това ще харесаха. Това не. Не много. Карай. Мисля да я продължа. Тя продължава. Какъв е проблема? Help! I need somebody help. Shoot on goal! И! Да! Най-накрая! За първи път от цяла вечност! Чувствах се като Фернандо Торес, 2012. Слушай, в пустинята Сахара имаше повече вода. Но не можеше да вкара гол тогава. First touch! You don't избиеш this топка! Ау! Хвъркам! Ду! А той ако не се беше мръднал и ако беше скочил, можеше да я хване. 2-0 хора, завръщаме се в тази игра! Защо не бих толкова криво?
Браво, Джестер! Нещо хубаво да направиш. Кой ма? Ми пускай. Сега ще бия към нашата врата. 1 minute remaining! Yes! Успях да избия! Yes! Тия малки колички... Аз не разбирам. Те малки са, смисъл, много малки. Как се? Чрез антенката ги управляват, според мен, хора. Е, чудно, човек не мога да влезе тука. Трябва да е някакво... Трябва да е бебе. Е много малък. Very small. Но иначе не. Според мен не. Чисти дисбол. Ми се прачкай. Yes! Down turbo. GT winner! Айде де! Уфо! Пак сме на трето място. Гараж. Антенки. Уфо! Колко е сладко. Сладърско е. Аз съм хот-шот. Гуми. Какви? That was good. Okay, this. I want pink. Аз обичам черен. Я? Това ще го служа. Това е много яко. Шапчица! Това е съдръско. Окей, хора, започваме с втория матч. Махне се, бе! Въоръжени сме с нова шапка. Тус! Го! Завръщам се! Армстронг! Ти е си родина на Нил Армстронг. Не, къде беше там? Не помня името. Космонавта. Так я бих пък точно така. На мен ли се струва или вече сянката... Тук има сянка, това преди го нямаше? Опа. Я! Ох! Как ма тресна! Браво, Джестер! Всъщност, идиот! Не, стига съм го виждал. Мога да е бот, ама... Да, тъпе, но какво толкова да... Аз не усетих, че мога да направя, че тъп бот. Давай! Аз съм полицай, английски полицай. Между другото, да, полицайите май в Англия носят такива шлемове. Утре, хора, може и пак FIFA да се завърне също на вашите екрани. Да, мисля да снимам клип на FIFA, понеже
От доста време не е имало много време. Наистина. Но сега всичко е наред. Давай! Между това е на мое много сладко, на мен много ми харесва. И шапчицата. Крадец! Крадец! Арестуван си! Ела тук! Не бягай! Вече съм стар за тази работа. Но буста винаги помага. А той ще го... Ще демолираме, брат. Ще те разбия, брат. Чао ти, брат! Малей, той го прати на майната му. Чакай малко! Оп, оп, оп. 2 минути, хора, остават до нашата победа с Джестър. Ти си е много приятел. Казах ви, той имаше един космонавт с фамилия Армстронг. Той е негов роднина. Аз ви казвам. Има си ене, му има си всичко. Ако не е космонавт, тогава какъв е? Не. Това планче, как седи? Давай! It's not so hard. Не е толкова трудно. Very easy! Мале! Не я избирам, Стронг макарай. Всъщност той я избри. Опа. Аз съм Меси, ама в Рокет Лига. Не точно, но карай. Върти. Дай му газ. Малей, това като жгува. Жан Ферари. 30 секунд remaining. Ако за това време ако сега тия вкарат, аз ще отрежа главата. Ма се втете, няма да вкарат. О, какъв разопак. Так, пламъка като бумеранг, връща се при мене. Ратрот. Вече сме на второ място! Добре, хора! До другия път продължаваме и с мачовете остават ни 2 мача до финала! Добре, другия път ще изиграме финала. Това беше всичко от този клип, надявам се ви харесал.